Уважаеми зрители, днес ще говорим за това, защо партия правото се оттегли от изборите. От днес знаете, че бяха избрани номерата на тези, които са се регистрирали, които ще участват. Този въпрос е много труден а, и още със създаването на политическа партия правото, ние знаехме, че борбата няма да е лека, за да постигнем това което е целта на партията, а именно да се бори против корупцията по високите етажи, да направи реформи в съдебната система, която се оказва към настоящият момент най-корумпираната система, да защити интересите на обикновеният гражданин, който ежедневно се тормози, преследва, ежедневно се манипулира и ежедневно по-обеднява, по-се разболява, по-болен става, унищожават ни се националните ценности, християнските ценности, интересите на България. Никой не ги защитава. Политическа партия Правото се регистрира редовно. Имаме и подготвени хора за листите. Но, виждайки обстановката, още преди да започне изборната кампания, как и кои ще участват и какво говорят. Ние се разочаровахме от това и си казахме, партия правото няма да участва в тези избори с престъпници, предатели и продажници. Ще се обоснува какво имам предвид под тези три думички, които аз цитирах момента. Причините за оттеглянето от участие в изборите на първо място е защо? Всички казвате, дайте да се направи, обединете се, да се направи там някакво правителство. Това ли искате, уважаеми граждани? Да се направи каквото и да е правителство, с което тези хора, влизайки в парламента, отново дори да съставят на сила някакво правителство отново ще изпълняват на задачите и поръченията, защото са им платили, отново ще защитят чуждите интереси. Дали на изтока, дали на сапота, запада, всички се правят евроантлантици. Някой да сте чули да говори за българската държава, за нашите интереси, да застане, когато има проблем, когато някой отвън решава, че ще ни не упражни някакъв натиск да излязат и да имат явна позиция да защитат нашите български граждани, държавата си. Няма. Е с тях ли да участвам? Да направя правителство, да вляза в парламента и да си стана депутатки, депутатка и там другите от партията и да си кютаме, да си получаваме добрата заплата, нали ние сме добре, какво ме интересува държавата и българският народ. Ето това е. Казахте, съберете се, защото поединично новите партии и особено а, новите партии, които не ни позволяват да ни допуснат по националните телевизии. Защо? Защото политическа партия правото е единствената, преди да бъде регистрирана, като нейн председател и хора, които са нейни членове и учредители, ние се борим явно и реално с корупцията по високите етажи, явно и реално с корупцията в съдебната система, но, за съжаление, те не могат да допуснат. Но питам, вие, българските граждани, не искате ли да бъдат защитени вашите права? Не искате ли, когато отидете на съд, независимо от дали сте беден, дали. Имате някаква етническа принадлежност, правата ви и делата ви да бъдат разглеждани така, както на тези, които имат милионите и които могат да се откупят. Не искате ли това, уважаеми зрители? Въпреки всичко, против нашите убеждения, реших, че ще се отправя към всички молби. Отправих да се обединим, да се включим, да има по-различни хора, хора, които критикуват, хора, които имат реална програма, не програма на думи, с реални действия. Ние сме действали през тези поопределени казуси за корупцията, за съдебната система, за социалната политика, за развитието на економиката, за образованието, за здравеопазването. Ние имаме реални неща, които сме предлагали да се променят. Никой обаче не обръща внимание. Защо? Защото те не искат да се реализират добрите практики. Те искат вие колкото се може да бъдете по-бедни, по-неграмотни, по-болни, за да можете да бъдете манипулирани. Както се получава последните 33 години от демокрацията вече 33-та година, а да не говорим за последните 12-13 години, а да не говорим за последните две години, които окончателно съсипаха държавицата ни и народа. Една от най-важните причини след многото ухажвани от нашата страна, не никога не ухажва, партия правото не може да си позволи да а, а, ходи, да охажва и да се моли на престъпници, и предатели и продажници. Но въпреки всичко, тъй като много зрители казваха, за да успеете, а, трябва да се обедините с повече хора. А аз реших, че ще го направя, за да няма после да кажете, ама защо? Какво се оказа? Че тези хора само казват при вас как искат да се обединят с. Различни други политически партии, с по-малките, с сдружения, с граждански организации, за да може нещата да са по-различни, за да може да има по-голям достъп на хората от обикновените хора, честните и почтенните, грамотните, професионалистите, за да може наистина да се променят нещата и да се тръгне по нов път. Тези обещания ги чуваме, последните 33 години ги чуваме при всеки едни избори, па да не говорим, че вече сега за пети, шести път ги чуваме, защото имаше и президентски избори в, тези, в рамките на тези две години. Така или иначе тези партийки, които решават, че ще участват в изборите, те не участват да променят нещо за българският народ и българската държава. Единствената цел им е да си намерят хубаво топло местенце, да имат властта, да имат влиянието и всеки един се бори за кокала. За тези субсидии, които се дават. Всеки един участва самостоятелно. Знаете ли защо? Като смята, че ще вземе единият процент и влизайки, ще може да си лапа паричките от нашите данъци. Това го интересува, че не е влязал в парламента. Той си получава, защо, а, получава съответните пари от нашите данъци, Човека в живота си не е постигнал нищо, една къща не може да си направи, но след получаване на субсидиите, те забогатяват, стават най-богатите. В предишното предаване имаше един млад човек, който каза, от Пазарджик, общински съветник, каза, дойдоха без нищо, след това станаха най-богатите. Имат къщи, могили, вили, по чужбина, сметки, офшорки и така нататък. Ето това е проблема. Затова Партия правото реши, че не може да ги преглътне и да ги премълчи тези неща. Народа казва, стига сте се плюли. Ние, Партия правото, не плюеме. Ние, Партия правото, казваме истината и само единствено истината, реалната действителност. И всъщност това не им харесва на тези от по-високите етажи не им харесва на тези народни представители, които са в Народното събрание, не харесва включително и на някои от гражданите. Защо? Много хора казват, които ме познават: ма как да те подкрепиме, Беколева? Ама ние, като влезеш в парламента, ние знаем, че ти това, което говориш, ще го реализираш и ще ни прекъснеш схемичките, с които да източваме държавата, които да направим някоя далаверка. Но тук говоря за партиите, защо съм разочарована. Тези малки партии, по хиляда, слава Богу, сега участват по-малко партии, 15 партии. И за да не кажете, ето и тя а, говори а, и казва неща против другите партии, за да можем да гласуваме за тях и тя да влезе в парламента и тя да се облагодетелства, това е една от причините, която. Ние се оттеглихме, за да нямате да казвате, тя и тя иска власт и пари. Затова тя говори против другите партии. Не. Както виждате, в момента партия правото ще бъде извън изборна опозиция. През този месец няма партия правото. Като председател на тази партия, аз ще разкривам, Всичките корупционни схеми, за престъпленията, за продажничеството, за предателството на тези хора, и вие сами преценете дали ще участвате и дали ще подкрепяте. Това не означава, че не трябва да излезете да гласувате. Излезте. И от там колко милиона и 3 милиона и половина да бъдат. Излезте. Има една графичка, че не искате тези партии. Не искате тези партии повече да се появяват. Кои партии са? Това са едни и същи стари лица от 33 години, а може би някои са и преди 33 години, от другото общество, преди демокрацията, които пременяват от партия в партия, отиват на власт, след това като ги махнат, регистрират партии, с чии пари, с нашите. С... използват ресурса, медийния ресурс, а, техническия ресурс, всякакъв който е, за да си правят реклама и после правят партии. За такива ли хора трябва да гласувате? Значи те, когато са отишли на даденото място да работят, дали министър, дали министър председател дали шеф на агенция, дали народен представител, значи той отишъл там да си свърши неговата работа, да използва медийно, медийното пространство, да си направи реклама, за да може след това да влезе и да си продължи да си живурка човека на гърба на българският гражданин, който с труда си получава най-низката заплата, но от тази заплата се отделя, за да може такъв един неспособен готован да може да работи и да живее на неговият гръб. Това ли искате? За това, аз призовавам. Излезте. И от 3 милиона и половина излезли, нека 3 милиона и половина да бъдат. Не ви искаме повече. Има една последна графичка, че не искате нито една партия от тези. Не искате да гласувате за тях. Ето това е. Тогава ще покажете, че вие си защитавате вашите права. В момента това е разочаровано. Също съм разочарована, защото хората идват и се оплакват при нас. Идват и се оплакват. Обаче след това казват, ами какво да направим? Те казаха, че ще влязат там пет партии и ние, понеже за тях не искаме да гласуваме, а, отидахме. Другите казват, ами то пък, понеже само тези партии казаха, че ще влязат, ние затова решихме да гласуваме за някоя от тях, която е по-малко там, нали, по-нова и така нататък. Това ли искате? До кога? Пет пъти? В две години, няма и две години. Така ли искате да продължавате? Сега много хора обвиняват, примерно, служебното правителство и Румен Радев. Не защитавам Румен Радев. Напротив, той като президент изолира, не, не прие. Не казвам, може би а, той не е виновен, защото не му казват за срещите, неговата администрация, но той не обърна внимание на сигналите, жалбите, мулбите. Които ние представяхме с официални документи, с прокурорски преписки, представени пред съд документи, той не обърна внимание за тези три години. Но въпреки всичко, към настоящият момент, това е единствения човек, който поддържа някакво ниво да, ни, да не ни унищожат държавицата. Служебното правителство това са му пълномощията, и Румен Радев не е виновен, че вие избирате едни и същи партии и те пет пъти не могат да съставят правителство. Той изпълнява конституционните си задължения. За първи път си изпълнява конституционните задължения. Защото той е причината да докара там промяната, която за седем месеца да унищожи държавата. Да унищожи. За седем месеца корупционни схеми, Значи представям си тези хора, ако останат 7 години или 4 години, какво ще направят с държавата и с българският народ. Втората причина, която а, аз по-точно първа, която беше, казах, че не искам да участвам с престъпници, предатели и продажници. Сега ще кажа защо. Започвам от политическа партия Герб. Тази политическа партия Герб, всеки един знае, че за последните 12 години тя създаде най-голямата корупция до най-низко ниво. Те съсипаха държавата, съсипаха народа, но наглостта им стига върха и тези хора продължават да си мислят, че са великите и се борят за първото място. Колко неща са свършили? А да видим сега колко неща са свършили ГЕРБ. ГЕРБ през цялото време, през всичките тези 12-13 години, какво направиха? Във всеки един район, във всеки един град, те са обвързани с хора престъпници. От престъпния контингент. Те ги хващаха да рекетират хората, и да събират пари. Нап събираше в куфарчета, и аз го задам и мога да го докажа. И се носеше в централата на герб. Това са ми го казвали хора, които са носили включително пари с куфарчета. И някои от държавната администрация, ако откаже, го съсипват. Тези хора, през всичките тези години, тази по време на изборите, абсолютно във всеки един район, изборите се купуваха. Лично аз. Пред секция. Хващам хора, които дават пари, се раздават пари. Идва полицията. Полицията ги хваща. И нищо не им прави. Пред секцията се продават гласове. Аз съм била председател на Общинска избирателна комисия, и благодарение на мен и екипа в цялата, цялата общински избирателна комисия, която бяха от всички партии, успях да ги обединя, че няма значение от коя партия сме като квоти. Ние трябва да работиме за гражданите, за общината, най-вече нашата работа е да организираме изборите и те да бъдат честни. Това беше единствената община 2015 година, която нямаше. Един купен глас. Ще ви кажа защо. Протоколите бяха изрядни и нямаше проблем. На една от кандидатките с инициативен комитет имаше. А, е, един глас не стигаше за да бъде общински съветник. Беше млад човек, млада жена. И аз казах, съжалявам, не съм жителка на тази община. Иначе щях да гласувам за теб, да дам моя глас, за да можеш да влезеш, млад човек. Два пъти помогнах и дори да напише жалбата, въпреки че нямам правото. Два пъти се преброиха бюлетините. Бюлетините бяха точни. Така че това, което сега говорят, дали е хартия, дали е на технически носител, а, трябва да се гласува. Ако наистина. Всички комисии си гледат работата както трябва. Няма да има проблем. Почваме. ДПС. Няма за какво да говориме. За обрачите всеки един знае. Тези хора казват: Ние а, подкрепяме нашата етнич... а, хората от а, нашата етнос, но те не знаят, че ги превърнаха в роби. И хората го казват, защото лично аз. На много хора в България за мене няма турци, цигани, българи, евреи. Всички са българи. Но всъщност на много хора съм помогнала. Те пред мен са казвали, Колева, ние ако не гласуваме за ДПС, те ще ни съсипят до последно коляно. Гледайте следващата сряда, ще ви покажа случай от Ловеч, как малтретират хората. От общината, хора, от общината, съседи и така нататък. Това ли трябва да продължи в тази държава? Тази злоба, тази завист, тази алчност, тази несправедливост към обикновеният гражданин. Да се държат рол, а, като роби спрямо тях. Тръгваме към промяната. Промяната и демократична България, защото ще участват заедно в момента. За демократична България и за нейния е Христо Иванов аз ме от много отдавна, от 2014 година, говоря. Не може един човек, който не е бил нито един ден да работи, да влиза в съдемна зала, да ми стане министър на правосъдието. Този човек, когато, от, особено от както стана министър на правосъдието, мисля, че 2014 година, не се, ако не се лъжи, 13 или 14 година, той създаде, той е се смята, че е стожера за реформите в съдебната система. Я да видим какво е направил. Имал е от 2013-2014 година, когато е бил министър на правосъдието. Народен представител. Този човек създаде корупцията в съдебната система. Говорят само за прокуратурата. Прокуратурата обвинява, но решенията и присъдите... Се постановяват от съда. Има ли осъден човек от повисоките етажи? Няма. Защо казвам, че с престъпници не искам да вляза? В момента знаете, в Народното събрание, те го превърнаха в институция да имат имунитет и да не могат да бъдат преследвани. Знаете, като се започнете от тези, които са по-магнитски, като се започне пеевски, включително и вчера видях, че и за против... А, дали е доказано? Аз съм адвокат и знам, че до доказване на противното, нали, не можеш да бъдеш обвинен, но аз мисля, че има достатъчно доказателства тези хора, им стоят на трупчета обвинителните актови. Питам, защо като ти, този човек е бил разследван преди 2-3 години, стоят там и не е бил, защото не винаги е бил народен представител, и когато му се свали ми имунитета за един месец или два, ето той може да, може да бъде подведен под отговорност. Обаче те разсрочват делата. И за Костадинов разбрах, че тези дни е имало отсрочено е делото, защото адвоката му бил болен. Той дори не пожелал да отиде до съда. Изпратил писменно, че адвоката му е болен и не може да се яви. Такива ли хора трябва да подкрепяме? И в момента а, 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 много хора има, други, които са в Народното събрание, имат сериозни обвинителни актове срещу тях за извършени престъпления. Те намириха, намериха там една институция, която да се скрият зад нея за техният имунитет. Стигнахме до промяната. Как мога да работя партия правото да влезе в парламента и да работи с промяната? Като тази партия, нейният председател, Кирил Петков, той е единствения човек, който е нарушил Конституцията и извършил престъпление. И този човек продължава да бъде министър председател Бивш, имам предвид, че веднага го сложиха такъв при извършено престъпление. Това си е чисто престъпление. Уважаеми зрители, за това престъпление, което той извършил, обикновеният гражданин получава години затвор. Ефективни присъди има. Той понеже обаче е поставено лице, което е изпратен, финансиран, да унищожи нашата държава, да унищожи нашите ценности, той сега продължава да казва как ще бъде първа политическа партия и как ще управлява държавата. И вече за поредния път, как този път вече наистина ще досасипе държавата. Ако този човек влезе с демократична България, защото за тях стоят. Те са финансирани от институциите да ни унищожат държавата. Както виждате, унищожиха. Имаме ли производство? Няма. Имаме ли земеделие? Няма. А, образованието на, каква, на какво ниво ни е? Истанбулската конвенция. Тези хора, ценностите християнските ги съсипаха. Нимаме имаме конституция. Последно време, гледам как атакуват Върховният съд, че е постановило решение, че ние не можем да приемеме тази Истанбулска конвенция, защото трябва да имаме промяна на Конституцията. И забележете, нашите а, наредители от гори феодали или не знам как да ги нареча, нарека, те ни казват, а да не говорим тези от Европейския съюз, вие трябва да си промените вътрешните правила. С две думи, вътрешната конституция, най-върховният закон. Трябва ли да се подадем на този Европейски съюз, когато ни съсипа и не, непрекъснато ни нарежда, непрекъснато ни санкционира. Защо? Защото е в коалиция с тези, които крадат парите, и може би вече може да има схема, защото виждате, разбрахте, че в, и в Европейския съюз имаше заместник председателка, или как се казваше, там, не знам на каква длъжност беше, която я хванаха в корупционни схеми за милиони. И тук в България аз започвам да си мисля, че те са една организирана престъпна група, която за това не търсят отговорност. В момента започнаха преди изборите, тато Америка точно сега решиха нали, с а, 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 тези помаглицки. Аз питам, Горанов отдавна, отдавна трябваше да бъде санкциониран. Още преди две години-три. Защо не го избраха? Защо не го арестуваха? Този човек е нарушил. Закона. Злоупотребил е с властта, която е вземал. Ощетил държавата с милиарди. С милиарди е ощетил държавата. Отдавна да е в затвора. Но питам, Борисов, защо също магницки не са го включили? Този човек му е началник отгоре, над него. Той трябва да осъществява контрол. Вие смятате ли, че той не знае? И аз се задавам въпроса. Защо и той не е в магницки? Значи, Нещо избирателно, което означава в момента, че а, тези, които подкрепят промяната и демократична България, искат да го натиснат, няма да го включат в магнитски, за да може да съставят правителство сега и да доунищожат държавата. Те искат да превърнат нашата държава в площадка за война срещу Русия. Не дайте да ме наричате сега русофилка. Ние трябва да си защитим интересите. Ние нямаме възможностите, не сме достатъчно а, силна страна, за да можем с тези големите страни да си предизвикаме сама войната да тръгне срещу нас. Ние няма да издържиме. Смятате ли, че в България няма война, но всеки един ден умират хора, умират дечица, няма болници? Какво повече от това война в мирно време? Да ти умират гражданите от глад, от мизерия, от това, че няма кой да ги лекува, че няма болници. Нас помага ли? Помага... Защо не ни помогне Европейският съюз? Закриват ни. Не знам дали знае българският гражданин, че искат да ни спрат производството на розово масло, с което ние се гордееме с това розово масло. Това ли искате пак, ако гласувате за тези, които са? Стигнахме. Категорично казвам по няколко думи. Ето това са предателите и продажниците. За предателство срещу държавата се носи и наказателна отговорност. Партия правото не иска с такива предатели. Партия правото... А, за това се оттеглихме, за да можем да ви разкрием със всеки едно предаване, ще ви разкрия за това, което всяка една партия от тях е направила. Там има в Демократична България има и а, а, Атанас Атанасов от а, предишната на Костов. Ами вижте, аз съм човек, който съм работила и по времето на Костов, и преди демокрацията. А по времето на Костов искам да ви кажа, че всичко е продадено на безценница на негови хора за комисиони. Искам да ви кажа, че в една институция Фонд за меделие, лично аз за три месеца намерих липсващи 30 милиона. При положение, че дори нямах достатъчно информация, защото я криеха, Имаше дело 2003-2004 година, е така се потули. Даже директора, който беше на фонд за меделия, просто си призна, че след мен са открити дори и повече. Но всичко се прикри. Източва се държавата с милиарди, с милиони, дали са в куфърчета, дали са в чакмеджета, където иде, няма виновни. Този прокурор в тази кампания ще сме първите, които ще сме завели дело за неговото отстраняване. Разполагаме с доказателства, че този главен протокурор плюс Цацаров няма да му простим и на него, но вие трябва да ни подкрепите. Това може да бъде, ние ако бъдеме в Народното събрание, да имаме мнозинство. За това се отеглихме. Партия Паравото не се оттегля да участва. Ние не можем да участваме, ви казах, с предатели, престъпници и продажници. Ние обаче обръщаме се към всички български граждани, които смятат, че са неоправдани, че а, срещу тях ги преследват, турмозят, че техните права ежедневно се нарушават, че те не могат да си защитят имуществото, не могат да си защитят. А, дори труда не могат да си защитят, защото никой не им обръща внимание. Да, моля, изпишете да, на партия правото, изпишете другия телефон, на който могат да се обаждат след 17.00 часа. А, това е на телевизията, можете да се обаждате, след малко ще ви дам думата, малко да се включат а, зрители, но е на този телефон. Който иска, партия правото се оттегли защо? Аз призовавам всички граждани, да не смятате, че ние искаме да влезем в Народното събрание, за да се възползваме от добрите облаги. За това казваме, ето, дайте да направим една силна партия от гражданското общество по райони и в следващия парламент, който ще бъде много скоро следващите избори, защото вие, ако отивате да гласувате за тези, за тези, които са били в парламента, а те за тях от сутрин до вечер пак говорят, само че сега говорят да им се разменят местата, вие ще сте самоубийци. Ето това вече наричам продажници и предатели, защото ще се продадете, продавате си живота за 50 лева. Или защото някой нещо ви е обещава. Ако има все още българи, ако все още има честни и почтени хора, Нека да се обадят на този телефон и да започнем от сега. Та да в следващите избори партия правото да влезе с мнозинство, не да бъде първа политическа партия, а с мнозинство, за да можем всичките тези проектозакони за съдебната система, за социалната сфера, за образованието, за здравеопазването. Никой не говори и за културата и спорта. Това са също много важни отрасли. Спортът е много важен за нашите деца. Това ги учи на дисциплина. Това ги учи на морал, на уважение. Какво, на какво ги учиме? По цял ден да са на телефона? С наркотици, както виждате, се разпространяват ежедневно. На това ги учим на бездействие и на готованство. Да получават, ей така, на готово всичко. Знаете ли, преди 3 години, години, преди година, година и нещо. На каква гледка попаднах? Честно да ви кажа, се разтреперах. Излизах от съда, точно пред, а, а, пред а, прокуратурата, която е там на площада, близо до съда. 7-8 дечица на 14 години започнаха, започнаха да се тръшкат на земята. Стана един сир, всички гледаха, събраха се много хора. Единствено смелост аз набрах и един млад човек на 30 и няколко години, който започнахме да им помагаме. Ни полиция, ни прокуратурата в продължение на час и половина излезе. Тези деца започнаха да се задушават и да умират. А, аз изпаднах, защото не знаех какво да направя. Оказа се, че те са използвали бира, са пили и са, пили наркотици, а, са употребявали наркотици. А, и бяха много зле. Отиваха си. Те се задушаваха, при което аз в един момент, честно да ви кажа, направо и аз се преглътнах езика, както се казва, и започнах единственото нещо, което казвах, виждах, че се задушават. Те бяха неадекватни и не знаеха какво да правят. Не ме разбираха какво им казвам и казвам, гледайте ме какво аз правя, правете го и вие. И аз започнах така по инстинкт да дишам, дълбоко да издишам и вдишвам и издишвам. Те го направиха. Едни от тях се свестиха, другите не можаха да се свестят. Линейката дойде след час и половина. Всички гледаха и стояха. Дори започнаха едва ли не да ми се смеят. Час им казвам, аз правя същото, защото те бяха неадекватни. Следващият момент какво се получи? Едното момиче, което аз успях да го свеста, и се обади някаква жена по телефон и аз взех телефона, защото тя казва аз не знам къде съм, не знам какво правя. И аз взех телефон и мислех, че е нейната майка от среща и казвам госпожо, Елатева, дъщеря ви се намира тук, много ви моля, тя е зле, елате веднага, хванете такси е и заповядайте. Тя казва, ма тя не ми е майка, тя ми е приятелка, аз съм лесбийка. Това е на 14 години. Ето ги ценностите в България на какво учим децата си. Разбирате ли? Аз изумях. Ето това ли трябва да продължи? Това ли трябва да продължи? Аз уважавам. Всеки един трябва да бъде такъв какъвто е. Но ние имаме конституция. Кой е застанал? Никой не застана. Манолова, Татяна, Дончова и другите ще ми се правят, че искат отново да влязат. Ами тези жени а, вкараха един закон за давностите в момента, в които съдиите или прокурорите забавят нещата и казват, нали, ние прекратяваме наказателното производство поради изтекла погасителна давност. Когато се, за приемането имаше събиранията и а, протестите за Истанбулската конвенция, Манолова беше омбудсман и тя застана в защита на Истанбулската конвенция. С Караянчева Карай Анчева от ГЕРБ. Събраха се в университета, когато точно в този ден БСП мисли, че имаше против тази конвенция. Нали, може да имат недостатъци там, пък те се самоизяждат и унищожиха Социалистическата партия от гледна точка за власт и кариеризъм. Ето това е. Други партии им дват. Сега набързо ще ги спомена. С Съобщих големите партии. За те партии вие ще продължавате това, което ви казах, което ще ви разкажа през другите дни. Идваме до възход. Български възход. Така излизаше, нали? Те са следващите, които са. Какво? А, български възход е нова партия. Янев. Миранев като министър-председател, този човек няма мнение. Той няма мнение по нито един въпрос. Да каже, аз съм за това и заставам плътно за думите си. Този човек, аз на него също му отпратих покана да участваме заедно. Казва, май да той е по-малко уязвим. Абсолютно този човек не иска да възприеме други хора да участват с него, защото неговата цел е да влезе и да си вземе субсидийката и да си лапа. Защото смята, че дори да не влезе в парламента, ще мине единият процент и човека ще си живее добре. Нали? Като няма друга работа. Той сам не може би, може би да си изкара. И неговите хора около него. Костадинов. Големият патриот. Човек, който е доказал с времето, че нищо не е направил за тази държава. Задайте му въпроса. Преди да получи също субсидиите 2018 година, този човек едно нещо направи ли е да защити ли интересите, да отишъл, не да прави протести, да почва да казва, хайде, зеления сертификат, хайде, гласуваха и го вхарка парламента. После се оказа, че неговите хора имат зелен сертификат. Сега еврото. Знае, разбира, не разбира, заради еврото вие всичките ето така. Следващият момент, той защитава Русия. Защо не беше ония ден да защити паметника? Може да е руски този паметник или какво да е там да го свързват с Русия. Това е един паметник, който е някаква културна ценност, държавна собственост и за тази вандалщина над него тези хора трябваше да се понесат отговорността и то наказателна отговорност. Не можеш ти да рушиш. Кой си ти? Кой си ти да ще рушиш нещо, защото не ти харесва или някой ти е платил, за да можеш да защитиш някакви чужди интереси? Ма нека да стои като някакво историческо или дори като хората като идват тук да, да гледат дори за негативни неща. Хората си запазиха и гилотините в определени страни. Когато дойдат туристи, отиват, запознават се с миналото и това е една атракция, едни пари се печелят в тази държава. Ето това е. А, в общи линии казах и тънато. И тънато не ги защитавам, но всички се нахвърлиха с тях, че те са причината те са причината за а, разпадането на парламента. Нали, смисъл, имало е правителство. Промяната се хвалят, че имало правителство. Аз им казвам, много добре постъпихте, защото вие, ако не беше паднало правителството, промяната окончателно ще да съсипат държавата и да продадат държавата. И щяхме наистина да бъдем бойна а, а, площадка и нищо чудно някоя ракетка да не падне тук при нас. Щяха да ни изострят съвсем отношенията. А, така че а, всъщност, въпреки всичко, те казват за Слави Трифонов чалгачия. Ми станете и вие чалгачи и си изкарате хляба сами, защото доколкото знам, той не е крал пари не е ползвал чужди ресурси, обществени ресурси, държавни ресурси от нашата данъци, а си работи и си изкарва парите. Или злобата човешка, че има пари. Да, има доста недостатъци. Нас говоря за това трябва да бъдем хора, които виждат каква е действителността. Това са партиите, които и до ден днешен се говори за влизането им в парламента. Нали? А, БСП пропуснах, но БСП, честно да си призная, много неща, те се самоизядоха, кой да наделее и да има властта. Това е егоизъм, това е недопустимо да разрушиш ти една партия. Но малко ли много и те удържат положението в момента. Да има някакви нормални действия в държавата, нормални решения. Ето за тези ли хора искате да гласувате? С тези ли хора аз трябваше да вляза в парламента, да ги критикувам, да имам доказателства, че искам да ги вкарам в затвора и да направя правителство с тях, само и само да има правителство. Това ли искате, българи? Осъзнайте се. За това на този телефон който иска и се чувства българин и че иска да бъдат защитени неговите права, неговите интереси. Дайте да се обединиме. В следващия парламент ще дам достъп на всеки един в партията да участва по райони, нека да е водач, нека да организира по места, да направим да развиваме държавата си, държавата ни да тръгне напред. Ето това е. Мисля, че отиваме към своя край. Ако има някакъв зрител, дайте някакъв телефон, но почти сме. За съжаление, исках да кажа това нещо, че българина трябва да се осъзнае, защото непрекъснато казва, ма какво да направя аз? Има много неща, какво да направите. Единственото нещо, което зависи, е от вас. Единственото нещо, което вие трябва да бъдете работодателите. Най-после държавата трябва да се управлява от народа, но не някакви си, които са си въобразили, че там, понеже са излязли на протеста, те ще управят държавата. На честни, почтенни професионалисти. Ето това е. Заповядайте, макар че почти накрая. Заповядайте, господин или госпожо, който е. Заповядайте за зрителя. А, добър ден, госпожа Колева. Добър ден. А, искам да ви задам един въпрос, защото българската прокуратура и съд вкараха един а, невинен човек в а, затвора за 6 години. Това е Вячеслава Иванчева, кмета на младост. Да. И никой нищо не прави. А тя е невинна по всички обвинения. Потвърлиха и пари, които тя не, не ги е докосвала, няма доказателства. Там един и този прокурора, който беше Геше, той тогава беше на тази специалната прокуратура, той водеше това разследване. То държаха е 10 часа на улицата, без да мога да пие вода. И виждате как беше арестувана с пранги, с така. Мога ли, защото е малко е времето? Съжалявам, следващия път ще ви пусна повече. Аз ще ви кажа какво ще направя. Политическа партия правото. А, точно за това се оттеглихме от изборите, защото тези неща в момента. Значи всеки един, който казва истината и се бори против корупцията по високите етажи в съдебната система, особено в съдебната система, а, започват да го рекетират, да го преследват, да го тормозят, да го. А, а, дори да организират престъпления срещу, това, а, срещу него. А, това а, ще ви го покажа. Жалбите започват от понеделник, аз почвам да внасям жалбите срещу главната прокуратура, с което ще представя доказателства, че те са извършили престъпления. Укрили са престъпления, организирали са престъпления, както срещу Иванчева. Добре, че не са сложили наркотици, както на Колю Колев, знаете, един прокурор, който си отиде, човек от притеснение, бивш прокурор. Знаете, този случай доста се говореше преди години за него. И в Страсбург го унивиниха, обаче човека си отиде от притестения от турмоз. Ще ви покажа, за това се оттеглихме. За това казвам, застанете зад партия. Правото в момента ви давам възможността. Народа следващия път, следващите избори, които ще бъдат много скоро, да застанете зад нас, да влезем в парламента. Не! да сме първа политическа. Аз мнозинство. Защото ние имаме материалите. Ние имаме проекто законите. Ние ще ги вкараме и ви обещаваме, че дайте възможност поне на нас. За няколко месеца поне няколко човека ще има в затвора. Защото ще имаме възможността. Те сказват, ние не можем да, а, а, не можем да а, арестуваме или да отстраниме, примерно, Гешев, главния прокурор. Дали е Гешев или някой, който не си върши работата. Няма такова нещо, господа. Един висш съдебен съвет в едно заседание с 17 човека може да отстрани главния прокурор. Обаче ви манипулират и ви казват, че трябва да се промени конституцията, нямат мнозинство. Политическа партия, промяната и демократична България. Създадоха корупцията в съдебната система. И вашите права ежедневно се нарушават. Разбирате ли хора? За тях ли ще гласувате? Ето, който ще гласува тези бройчици, независимо, че няма да ви знаеме кои сте, ще сте предатели. Тези, които ще гласуват за Герб, ще сте предатели. Така, уважаеми зрители, за съжаление свърши предаването. На този телефон се обаждайте. Следващия път застанете, трябва да влезем с мнозинство, за да реализираме това, което трябва да се преборим с корупцията и да започнем България да тръгне напред. Бог да пази България. Излезте, гласувайте, че не искате нито една от тези партии.